Здравейте, уважаеми зрители на големите и малките спортисти. Днес сме на твое място с Светло Гоцев. Може да се върнете да гледате епизода с него. Подкаста беше много интересен. Сега ще разкажем една история, която сте ни изпратили. Да върнем отново каква е причината за това, за тази наша рубрика. Вие, нашите слушатели, изпращате имейли до нашия имейл, който може да видите долу в описанието, с истории, с драми, които имате в спортния си живот или като цяло в ежедневието си, и ние заедно с Дани и с гостите, които идват тук при нас, се опитваме да ви помогнем и да ви дадеме съвет, колко професионален, колко правилен, вече сами си преценете, но поне го правиме това нещо. Всичко е абсолютно анонимно, имената, които използваме, са променени, градовете също сме ги премахнали, редактираме историята, за да бъде по-интересна и по-правилна, тъй като имаше някой с грешки в правописа, но това е нормално. Да започнем. Следващото момче, което ни пише, казва така: здравейте, казвам се, използвали сме името Виктор. На 14 години съм и живея в малък град, в който спортът не е приоритет нито в училище, нито у дома. Още от 10 годишнин обожавам тениса, гледам постоянно, гледам всички мачове по телевизията, чета биографии на шампиони, а когато приятел ми даде старата си ракета, я носех в парка и си представях, че игра на Уимбълдън. Когато станах на 12, започнах сам да ходя на тренировки в съседен град, 2 автобуса, общо над час и половина път в едната посока. Това наистина е голяма отдаденост от момчето. Бих казал, че поздравления, ако наистина го прави. Мисля, че ти в нашия подкаст каза нещо подобно, че си пътувал много, за да започнеш в началото да спортуваш волейбола. Така е, само че в тениса е индивидуален спорт, който изисква и финансиране от страни, ако иска да се развива така професионално, нали. Другото, което е там, се почва, знам, от доста ранна така, детска възраст. Детска възраст се научават движенията, така че съвета, ако трябва... Той има още. Той каза, проблемът е, че семейството ми смята, че спортът е загуба на време и му казват, няма хляб в това. Иска да се съсредоточа върху реалните неща, като математика, уроци и добро образование. Не ме разбират, а понякога дори ми забранява да ходя на тренировки, особено ако имам тест в училище. Чувствам се, че съм на кръстопът, имам мечта, горя за нея, но все по-често си задавам въпроса, ако продължа, ще разочаровам ли родителите си, ако се откажа, ще разочаровам себе си. Не знам дали имам таланта да стана професионалист, но знам, че имам сърцето да опитам, само че понякога ми се струва, че никой не го вижда. На мое място какво бихте направили? Как да следваш мечтата си, като онези, които най-много обичаш, не вярват в нея? Благодаря ви, че създавате пространство, в което тези истории имат значение. Може би моето писмо ще даде кораж и на другите като мен. Наистина благодарим ти, че се отзова и че написа това писмо. Това е важно както за нас, така и предполагаме и за теб. Ще се опитаме да ти помогнем. Да, и за доста зрители, сигурно ще... Да, има и други хора, които са в така позиция, подобна ситуация. Добре, значи това, което той казва, е, че семейството му не го подкрепя. Ти сам каза, тениса знаеме, че... Подкрепята не го пускат, докато не изкара добри оценки. Каза, че смята, че спортът е загуба на време, няма хляб в това. И да ходи да се... но и другото, което е фактор, че така по-голяма част от родителите в малките градове не го разбират спорта като нещо, което да развива детето генерално. Не всички, разбира се. Така, както споменах преди това, че те го гледат, че искат нещо дългосрочен план. Детето си фане професия, което е окей. Като родител е нормално. Въпросът е, че детето, що ме е запалено, аз би го посветил така да канализира това, да се опита, как да кажа, да се справя първо добре в заниманията в училище, нали каза? Да, в училище. В самото училище, а след това вече така да опита да отведе родителите си да покаже самия спорт, какво се случва там в залата,
как тренира, какво тренира, просто да им обясни, че това му е нещо интересно. Дори да не стане добър спортист, професионален, казвам, нали, тенисист, това ще му даде много така позитиви. И не мисля, че трябва да го пренебрегва изцяло. Трябва да продължи да спортува, що му е интересно, още повече го прави с желание. Но, как да кажа, амбициите на един родител не може да се препокриват всеки път с това на детето му. От това, че той има някаква амбиция, дори и спортно, означава, че не го мързи, защото има и такива, които деца това не искам да правя, това не искам да правя, това не искам да правя. Мързи ги, да. Той има такава амбиция. Според мен трябва да си гони ученето. Тениса да го практикува, но в никакъв случай не трябва да му се забранява това, да му се отнема това право. Да, особено после, нали, университети има такива свободно избираеми, винаги после може да го практикува съчетано с самото учение, така че... Да, и винаги би след това в живота си съжалявал за това нещо, че може би не е опитал, той го каза и в писмото. Така че това са много добри съвети, да си гледа училището, да изкара там добри оценки, за да покаже на родителите си, че въпреки спорта може да има добри резултати, а не да се оправдава със спорта, че затова имат по-слаби оценки. Така, за футбол така са ме спирали мен и до някъде за добро, нали? Защото в футбола не мога да станеш, как да кажа, много е трудно. Там конкуренцията е друга и както и да е. Политиката и не им е правилна с чужденците, че нишата за младите играчи е много така тясна там и много трудно се успява, но как да кажа, чувствам се зле, като са ме спирали да тренирам. Така че това не е окей, това не е решението. Според мен мотивацията да отидеш да тренираш и да направиш добра оценка е така добра отправна точка. Оттам насет, нали, тенис е спорт, който изисква финансиране. Да. Почва се от по-малък, не трябва да самото дете не трябва да има едно такова усещане, че е на всяка цена там и нали. Да. Нека играе, тренира, времето ще покаже, едното да не отстъпва за сметка на другото. Да ги движи заедно просто. Да ги движи заедно и дет се вика... Да го приема като забавление най-вече. Като хоби. Абсолютно. Пък и другото, което ти каза... са малко по-релаксирани, че не може и да учиш по 8-9 часа на ден. Няма как, не си продуктивен най-малко. Избуш, абсолютно. Така че спорта го използва като един отдушник, който като учиш много, отидеш там един час и половина да се изтренираш. Да се изпотиш, да се изпотиш. Ами супер, добре, Викторе, пусни си го това, този епизод и на родителите, да видят и теднето на Светло Гоцев и си направи план за това какво трябва да направиш, за да успееш и в едното и в другото. За някой друг, който се чуди или има някаква такава драма, не се колебайте, напишете ни, имейлът отново казваме долу в описанието, така че давайте смело. Благодарим ви и до нови срещи! Не се прави така. Първо си композираш кадъра правилно, после си взимаш фокус и тогава снимаш. Ти откъде знаеш да работи? От София Streaming School. А ако искаш да научиш, елай ти.